Да, това се като да накара какво. Е стабилно, да е разказ. Колко повече, аз тия сега. Аз как съм умисти. Като гледам, това си съм по-спокоен. По-добре да се казва нещата. Това ти сега дел някой да среща кола. Да, случва се. Това е по-гадно като идваш отгоре, защото да спреш. Да, не мога да спреш. Тъй, че не се притесняй сега. Навръщане. Навръщане ще се пуснеш това. Ако има още останали. Нали? Ако не с телефона ще светим, бе. Да. По-лъвко е. Ще го залепим. Аз пътя вече го знам, бе. Нали, по спомени всеки за мой долу, бе. Ще да бъде. Тук ли, че то някакво му беше на толкова. Добре, така ми кефи вече. За моите. Аз в момента не съм пуснал бавните. А бавните? Това върви толкова много. Защото като пуснеш бавните... А преди не е било изобщо, ти е било, нямало е това, където минава на двете... Имаш такива кратери, бе, човек. Чипката правиш така. Те нагоре няма да го прави, не се притесняй, така беше път. Ага, предположи. Сега нали ще минем от тук. Кефът. Това си машината е, човече! Това си танка е това! Пах ти джипче! Тук малко шотката, нали, да виж къде път. Сега по него ли ще минем? Не, сега вкарвам вече по официалния път. Тук пак има шорткът, няма да подключвам бавни ходници. Вече тега ти ще е бавен. Не, няма смисъл, не сме чак толкова изо. Сега какво виждаш, честно, аз нищо не виждам. И караме те, аз ти как че го знам пътя. Колко път си бил до тук? И 2 пъти, 3. Вали, чай си хвана за дръжката, ей! Държа се за дръжката! Аз за шишето! Аз се държа за шишето! Ей, майка това! Тук малко ме разбрус. Пах ти яко това, това. Това тровечето е доста мощна кола. Ти за кой? И вари на олио, Няма само, няма нафти, няма глупост. Ето направо... Писта, вате, писта. Да, писта, то не е интересно. Правили са го. Правили са пъти заради това горе. Шорткът ли? Екстра. Знам, човек, не го познам толкова. Пиче не сам беше. Не беше. Надолу ли? Има табела. Да, имаш табела. Тук и сме. Да, бе, да. Добре. Хубаво пише надолу. Видя гома, нямаш мисъл от спирачка. И да изглеждаме горе като другоци. Матен, аз нямам топки да карам така често. Не. Те по принцип винаги някой като се вози така, дай аз да карам. И сега никой не ме пита, не знам, малко странно. Не, аз просто искам да сядам на джипката. И плюс това ще караш за първ път и ще е малко тегаво, може би на такъв терен. Не, аз ще карам като ясно, като не си свикнал. Аз ще карам като пенсионер до долу. Като си свикнал едно да обърна. След около 1 час ще слезнем ако. Не, ти ще караш 2 пъти по-бавно, ама... Аз 4 пъти по-бавно и долу по едно време ще стигна до стрихта. Дай. Не, тук не ги знам колко са дълбоки. Тук внимай, да. Тук вече е ясно. Що не взе колко против мете? Следващия път. Не изгледа. Това не беше предвидено. Види са на чистачки. Да. Защото го карам днес с вода с чистачки. Аз колко често я ползвам, какво си мислиш? Само в такива ситуации. Тук с GoPro поставят това тия, казах. Да, ме бава. А тук нали знаете, че нямам обхват на телефона? Защото не е в мен, има сериозно бактер.
Ти каза, че си го дал тук, що? Няма съм Защото аз си карам. от една година в них приятел. А тук мога с колелото да се пусне си. Включи ми се алармата, ударил съм с теглич. Давай тук мога да докараме и се пуснеш. Ударил се с теглича. Да. Аре, тук ще минем да покажем. Това не е пътя, да е. Защо така? Не, да се качим тук на този връх всеки път. Да, Правя една молитва. Добре, бе. Yeah.